вижте, това е на мама градината. Катерина. В Натал има още, но не мога къде ви ги покажа. Ами? И аз съм градинка. Вижте. Вижда ли се? Да. Мамо, Да го скъсам ли? Не бе, не късай розичката. Добре, добре. Ще скъсам ето от тези. Мале, това цветенце е много яко. Но розата е много по-яка. Суби-дуби. Чао, приятели! Следващия път. Също ще ви покажа и едно друго видео. Чао!